Момци, нямам още. Ставай тук. Ами аз имам трима внука. Васил, Николай и Димитър. Правнуци още няма. Но дано да имаме. Кажи по една дума за тримата. Какво да кажа? Много ме радва. Васко? И Васко тая година вече, последна година, завършва правото си. Сега вече започват от май месец. Най-трудните моменти, това е дипломната работа вече и завършва. Ники? Се радвам. Ники работи като пицар, прави пици. И много е щастлив, работи и това е. Получава парички. А Димитър в 8 класи вече учи в музикално училище, свири на кларнет и свири на пияно. Така, значи, Митко, още от сега казваме, ще искаме да го включим в юбилейния концерт. Тъй, че от сега да мисли с какво ще се представим на юбилейния концерт. И ми да видим каквато песен искаш, той може. Която най-добре изпълнява. Добре. Добре.